Здравейте, правя една бърза втора част на видеото с Златните Британии, като ще ви разкажа цялата история от началото, понеже съм имал проблеми и преди това, още с 24 каратови Британии. И първата част имаше доста гледания, предполагам и в Златните форуми е предизвикала интерес. И преди да разкажа за тези 6 Британии, които съм си взимал от Англия, мисля, че 2017 беше, набързо пускам графиката на златото и понеже в предното видео се изказах доста негативно към него, все пак трябва да кажа, че тези последните 5-6 години от 2017, виждате, цената е била около 1300 долара, в момента е 1900 и нещо, като цяло златото ме е предпазило, може да се каже, от инфлацията. И най-вече то се е свършило работата в това, че съм имал някаква стабилност във времената, когато биткоин е бил много волатилен и цената му е падала доста надолу. От биткоин съм в пъти по-добра възвръщаемост от злато и сребро. Злато и сребро обаче винаги си ми остават на сърце като първата инвестиция, която съм имал някога. Най-вече среброто дори, него още си го държа от вече може би близо 10 години. Чисто психологически златото ме е помогнало в корона краша, в моментите, когато биткоин е падал по-бързо надолу, че имам някаква стабилност, където при златото не се движат нещата толкова бързо. Но от друга страна, с биткоин имам в пъти по-добра възвръщаемост. Аз помня момента, в който един биткоин премина цената на унция злато, бях в него още от преди това, така че съм много по-доволен от биткоин, но пак казвам, златото се е свършило работата в това време, в което съм го притежавал. За бъдеще, ако имам повече капитал, примерно пак от биткоин, бих диверсифицирал малко в злато, въпреки всички тези проблеми, които имам. И също така съм разбрал за биткоин и съм го осъзнал отрано. Първо, защото съм по-млад, според мен съм милениал, където те са по-отворени към нови идеи. И второ, съм влезнал, така да се каже, в крипто от хората, които са Goldbugs, които са като Max Kaiser, като Peter Schiff, примерно, които много добре могат да ми обяснят в икономиката какво се случва и какво е счупено в фиат системата. И оттам нататък двете алтернативи, които имаме, са златото или биткоин. Златото, според мен, по-скоро е в аналоговата ера, в цифровата вече не ни върши толкова работа, но все пак си дава една стабилност. Така че, както казах в предното видео, златото би го притежавал и за бъдеще, просто бих внимавал и тези от вас, които искат да си купят злато, могат да се получат от моя опит до сега и проблемите, които аз съм имал. Връщаме се на тези въпросните две монети, като мога да кажа, вече споменах в началото, че си бях купил общо 6 монети от Англия, Британии, от един и същ сайт, както споменах в предното видео, Bullion by Post, 4 са 24 каратови или 4 деветки и тези въпросните две, които примерно в Пловдив не мога да ги продам за реалната им според мен цена, трябва да ги продавам на грам. Все едно са много надраскани или са, изобщо не са били в кутия или са просто някакви златни къщета, сенджирчета или нещо от този род. Проблемите ми с Британията обаче започнаха от преди това и опитите ми да ги продам в Пловдив, примерно в Тавекс, започнаха още от преди те да са ги били лиснали в сайта им и да работят с тях. Тоест, когато преди вече около 2 години за първи път пробвах да продам Британия, като аз 6-те съм ги слагал под общ знаменател, все едно са едни и същи. Първия път, дори когато съм им питал на тях, им бях снимал и показал Британията, която е 24 каратова. И те ми казаха, че не работят с нея и пак могат да я купят само на грам. Още от тогава трябваше да пътувам за София или някъде другаде да търся купувач за тези монети. В момента, в който те ги лиснаха и започнаха да работят с тях, продадох първите 2,24 каратове. Последния път вече знаете с видеото какво се случи. Тези не стана работата при тях. Или трябваше да избирам да бия път до София да продам тези, пак с малък риск, че може пак да се обърка нещо. Или трябваше да си продам другите 24 каратови. Като този път, понеже в Ставекс малко ме бяха издразнили, пробвах в други дилъри на злато в Пловдив да продам 24-те каратови Британии. По-нови 2014 и 15-та мисля, че са те. Пробвах в Булминт, мисля, че се казваше едното. Там пък изобщо не купували злато, само продават. Пробвах в Флоринус, мисля, че се казваше другото. Където пак напълно неочаквано за мен. Тук не говорим за тези две въпросите, а за 24-те каратови, които би трябвало да няма проблем с тях навсякъде, но там ми казаха, че трябва да ги снимат,
да ги изпратят в София и да ми звънат на следващия ден дали стават, дали мога да ги продам при тях. Съгласих се, оставих си номера, така и не ми звъннаха и до сега, минаха няколко дни. И междувременно питах ги, ако стане и ги одобрят в София, каква е покупната цена, и те ми казаха, че разликата купува и продава е 5%, което за мен пак е очудващо много, защото това са си пак 200-300 лева, което не ми звучи толкова логично, при положение, че в Tavex разликата е под 100 лева, 60, 70, 80, нещо такова би трябвало да е разликата купува-продава. Така че пак се оказаха проблематични дори и 24-те каратови. И въпреки всичко пак се върнах при Tavex и там нямаше проблеми с тези, които са 24 карата. Тези двете в момента ми остават, като от тук нататък ще видим, най-вероятно в Пловдив не мога да ги продам и някой ден ще бия път към София, където ще видим вече там как ще се получат нещата, като по-голяма конкуренция, вероятността някъде да ги вземат, според мен е по-голяма. Изводите, които аз си правя. Първо, когато си купим златни монети, ние не знаем след 10 или 20 или 30 години кога ще ги продаваме. До тогава не знаем дилерите на злато, кои ще са в България, кои ще фалират, кои ще продължат да работят, кои ще бъдат монети, ще бъдат лиснати на сайтовете и ще работят с тях и с кои няма да работят. Така че този риск за златото, за мен от тук нататък със сигурност съществува. За мен това са си монети от Англия, не говорим за някакви измислени държави, за някакви измислени монети, които никой не е чувал. Това са си световно известни монети, които би трябвало да няма проблеми с тях. Така че тези рискове за мен от тук нататък ги има и в бъдеще купувам ли злато, това е напълно възможно, особено ако цената на биткоин скочи идните 2-3 години доста. За да преживея тези boom and bust цикли на биткоин, аз трябва да съм или в кеш, или в злато, като нещо, което е доста ликвидно. Не говорим тук за други инвестиции като имоти, аз не се падам толкова по акциите, по-скоро винаги съм клонял към злато или биткоин. Най-вече биткоин вече, просто защото там съм видял много по-голяма възвръщаемост и там виждам бъдещето, но в бъдеще бих си взел пак злато, ако имам по-голям капитал, но много бих внимавал какви точно монети, сериозно бих ги преглеждал още когато и купувам, доколко са надраскани, примерно не бих си купувал онлайн. Би ги прегледал и може би максимално най-известната монета в света ще гледам да ми е покупката, без да правя никакви рискове. Да се опитам да няма никакви рискове, макар че пак ви казвам след 10, 20, 30 години, когато дойде времето да се продава това злато, а дай Боже никога да не се наложи да се продава, това е идеята и на биткоина на злато според мен, да се държи и да се дава напред в поколенията, примерно като подарък за сватба или някакви такива събития. Просто ще гледам за бъдеще да внимавам и се надявам да нямам проблеми. Ако продължат тези проблеми, общо взето, все повече и повече ще клоня към дигиталните алтернативи за златото. Това от мен. Надявам се, че тези видеа са полезни. Направете си някакви изводи. Не искам да плюя или да казвам, че някоя друга златна, такива дилъри на злато в България са по-добри или не. За мен това беше просто опита, който помислех, че ще е полезен да споделя. Чао и до скоро!